Здравейте! Добре дошли в нов епизод на Clash of Clans. И както виждате, остава 1 минута и 35 секунди, докато ми се апгрейдне тази хала за 7 левел. И ако се загледате в моя елексир, аз имам 1 милион и 600 хиляди. Това означава, че ще мога да си взема и Dark Elixir Drill и Dark Elixir Storage. Това е страхотен момент. Тук нещо пишат. О май гад! О май гад! О май гад! Чакайте. Аре, затвори се, да! Клоус! Айде, да! Окей. Тебе? Тука? Oh, motherfucker! Oh, bitches! Oh! Вау! Не мога да повярвам! Не мога да повярвам! Defenses. Тебе. Defenses. Тебе. И тебе! О май гад! О май гад! О май гад! Не мога да повярвам. Не мога. Тука правиме лагва мъничко. Що е? О мага! Още нещо. Тебе. И тебе. И тебе. О, твърде викам. Да, знам. И тебе. Фак. Не мога да апгрейдна оградите. Чакайте да напиша. Хора ТХ 7 ТХ Уф съм. Yes. О, мага, колко яко изглежда тъхът. Те са по тъха десетки. Тъха 8. Уау. Обаче ако ви покаже той е същия, бе. Теди, момиче, само казвам, и е ръчната. Много добра. Окей. Добре, значи правим нова база. Dark Elixir Storage. Тука. Dark Elixir Drill. Тука.
Вие тука. Ти тука. Ти тука. Тебе ще слагам тука. Не. Окей. Таха. Браво, Викторе. Има чат, не да ми звъниш. Най-важни за момента ще са ми Dark Elixir, Storage и Дрила. Така че... Sorry, man. Обаче... Пак... Ей така. И вие ми помогнахте, за това ви слагам тук. Тука. Тука. И заобграждам. С дървените огради. Не. Окей. Добре. Тебе тука и тебе тука. Тебе. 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 Тебе така. Само казвам, че това е временна база. Айде да. Той е гей. Ого. Май говореха за мен, но как? Писаниня. Добре. Сега слабите. Вие сте тука. Ти. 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 Айде да. И ти. Така. О, той е нет. Не ме интересувате вече. И тук. Много ми е интересно къде да си слагам дефенсивата. Много! Винаги се оказва, че имам навънка. Малко време ще ми изисква сега тая база, ама... Не ме стигнаха! Ако е останало после време от клипа, ще направим
И една атака. Добре. Така. Тая база направо ще ме къртат сигурно, ама... Ей! Добре. Те тук. Тук. Те. Всъщност ти ще си и тук, а ти е и тук. Не бе, тук. Добре. Сейфваме я и чакаме. Чакам 11 минути. Ще имаме време за една атака. Така че да нападаме. Трябва ми Дарк елексир. Първият ми Дарк елексир ми трябва. Ама той па има ексбол. Малко кофти. А докато започне да ми дава Дарк елексир от трежарито, бая време ще мине. Не. Nope. Хора, ще спра докато намеря битка. Еми, това ще ни е жертвата. За жалост не можах да намеря по-хубав, но ще е само две Дарк елексир. Така. Правиме така. Окей, доки. И там хора му заминава! Взехме две Дарк елексир! Yes! Аз съм щастлив! О май гад! О май гадо! Тъха осмица! Виждате ли какво правят тъха осмица? Осмица? Не осмица. Рип Бога! Дай! Yes! Yes! И хора, това ще е всичко за този интересен, може би, епизод. И чао!